Здравейте хора, аз съм Они. Сега ще ви покажа първият епизод как да играете GTA Vice City Killer Keep Mod. Така, тук излезем от една сграда. Вече съм преминал първата мисия. Така, ще ви покажа в този епизод как се изпълняват общо взето мисиите на играта. Значи на мапът, който е от ляво, има буква, не се му удари хладата, буква, на която буква L, и там е мисията. Трябва да отидете там и да видите за какво е тази мисия. Така, след като отидем там, сигурно на мапът ще има една розова точка или квадрат. О, фак. Блъснах се. Ладата не става за нищо в тази игра. Зато ще чикна една кола, която... къде е тя? Нека да видим коли как летят от небето. И виждате, излетя от небето, но не искам тази лада. Toyota Супер от бързи яростни 2. Така, тъй като изпуснах отсечката, мързи да обърна и после да ходя там. Фак! Ариве. Така, искам да ви покажа някои неща тук в играта. Примерно, къде е полицейският участък в тази игра. В Сан Андреас. Не знам къде е, защото не цъкам Сан Андреас. Няма яка графика. Дори тази игра има по-яка графика. Това тук отдясно е тъпият полицейски участък с полицейски коли. И сега скачаме. Не опитвайте това вкъщи. Имаме награда $200. Ако бяхме скочили по-годно и по-бързо и бях направили някакъв трик, или пък ако бяхме го направили с мотор, сигурно щеше да е $500, което при мен е станало сега. Така, нека да отидем. Така, ако искате колата ви да ви се запази за някоя мисия, слагайте ето тук, паркирайте. Но никога там на точката, защото един път имах една много хубава, рядка кола от другия град. Ето ме дразни много, макар и не мога да му го кажа. Така, сега имам $430. Става на 530 като пък на 630. Да, знаете, това тук е Ченге. О, фак! Тоест пък как умря. Сега да ви покажем малко екшън в играта. Не исках да го газя, ама мислех, че ще мине. What? Не! Давай, давай! Go fuck yourself! Вау! Така... Сега... Супрота ни е чак там. Тук в Малибу. И общо взето
човек, дето само читва. Ма понякога тия печенгета ма дразнат до така степен, че ма кара да читвам и изобщо много гадно. Гадно си е наистина. Гадно е то доста. Така. Нека да отиваме. Давай. Ако направите дрифт и ако се завъртите така, негодно колкото мен, ще ви даде само нищо. Пистох мотор да чувам аз. Стига е! Не отиди толкова далеч. Стой тука, куче. Така, искам да ви кажа как се кара на задна гума с мотор. Тискате шестицата и W и тръгвате на задна гума хардкор и паднах. Така. За тази мисия можете да читнете някоя кола. Долу в описанието на клипа, може и да кача читовете на играта. Стават за всяка GTA Vice City, но не и на San Andreas, GTA 3, GTA 4. Впрочем, на GTA 4 кодовете са с цифри, а не с букви. И само да кажа, просто го добавям, защото преди си мислех, че са с букви. Адано сега да няма кола. Адано. Shit! Не! What? Какво стана, О, не! Сега трябва да се бия с това, ле. Да напишем чит, с който да го тръпем за една минута. Така, тази мисия ви трябва, за да вземете на този готвач телефона и там да ви звънат за мисии. Не трябва да го следвате, а просто бъдете кучките. Така се върши тази мисия. О, шит, пак ли тя е? Сега тук въд някакъв диалог, Барбарот. И впрочем, ако трябва да ме питате къде трябва да го карате този пич, първоначално имам приятел, който беше превъртял играта и той ми казваше там как се изпълняват мисии, изпълняваше ми някои мисии. Това е тема на друг разговор, тогава слушах да цъкам играта. И той ми каза, че трябва да го заведа в магазина за оръжия. Ей, то с мотор. Рядак за мен. Но аз най-големия инат го карах тук в морето и се хвърлях от колата. И значи това, че само бях изпълнявал една мисия, но бях стигал май до 5-та или до 10-та, не знам, но не съм сигурен. Не ги броя мисиите. Но съм чул, че последната мисия е адски трудна, че е адски хардкор.